Здравейте, ръчкатели, здравейте, приятели, добре дошли отново в Ръчка. Аз съм Росен и в днешното видео ще засегнем една от много болните теми при всички дизелови автомобили, а именно дюзите. Ще ви покажа как се монтират дюзи на двойка TDI от V групата, не точно помпа дюза. Ще си поговорим като цяло и за дюзите и просто да внимавате какви коли ще купувате, дали дюзите им са обслужваеми, дали не са обслужваеми, колко пари струват и в общи линии как се монтират на двойка TDI, съответно как им се прави реглаж. Защото тези дюзи имат нужда от реглаж. Ако това видео ви се струва интересно, забавно, полезно, смятате, че ще научите нещо ново, останете с мен до края. И ако искате да подкрепите мен и развитието на канала, тичайте на Best Auto и ползвайте промокода на Бате Ръчи, Ръчкам Best, за допълнителни 6%+ отстъпка. И като казвам допълнителни, наистина имам предвид допълнителни, независимо дали имате вие отстъпка, дали имате някакъв вид карта. Което ме навежда на мисълта, че ако влезете в Best Auto и си направите регистрация, като всеки нов потребител, получавате автоматично бронзова карта за 6.44% отстъпка. Ползвате на Бате Ръчи промокода, още 6.44 и Коледата ви е готова. Подаръци ще има за всички от сърце, нали се казва, така се пееше в тази песенка. И така, без повече селига, продължаваме напред. Това видео достига до вас с подкрепата на Best Auto. Твоя тунинг си. И така, ръчкатели, преди да преминем по същество, т.е. да ви покажа как се монтират дюзите на двойка TDI 140 коня, нека да си поговоря малко за дюзи. Ето това всичкото тук, което го виждате, плюс това, разбира се, са дюзи от различни двигатели. В общи линии са еднакви моторите, всичкото е двойка TDI, обаче тия са от BMN 170 коня. Това са помпа дюза, която не се рециклира. Това е Siemens VDO, Siemens Continental, няма значение. Тези дюзи в случая не могат да бъдат рециклирани. Затова когато си избирате двигател, било то двойка дизел BMN, BKP, тия 16 клапановите помпи, дюзи и така нататък, дюзите не им се рециклират. Имайте предвид, че когато имате проблем с дюза, проблема се решава или като си закупите дюза втора ръка и се кръстите да я читава, или когато си закупите нова. Защо? Защо не се рециклират тези дюзи? Реално погледнато не се рециклират заради една единствена много простичка причина и това е, че кривят корпуса. Когато изкривят корпуса, каквото и да направите, да реберувате вътре и така нататък, както е процедурата по рециклаж, шанса тази дюза да се пръсне след определен период от време, защото закалката е много-много тънка вътре на корпуса, е много голяма. С други думи, дори и рециклирани дюзи от този тип, помпа дюза, няма да изкарат много време. Или поне гаранция, никой нищо не мога да ви даде за това нещо. Тези дюзи, по които ще работим днес, са единствените дюзи от помпа дюза двигателите, които могат да минат така нареченото рециклиране. Това са дюзи на Bosch системата. Тук могат да се сменят разпръсквачи, могат да се сменят корпуси и така нататък. Обслужват се тези дюзи. Така че ако си купувате автомобил от два групата, помпа дюза, гледайте поне дюзите му да са Bosch. Не можете да ги видите, когато гледате автомобила отвънка, защото трябва да махнете капака на клапаните. Но една по-задълбочена проверка, можете по код на мотора да разберете с каква горивна система е. Двете горивни системи не са съвместими. Едната е Siemens Continental, Siemens VDO Continental, а другата е Bosch. Затова силно препоръчвам Bosch дюзите. По-евтини са втора ръка, точно поради тази причина, защото са обслужаеми. Докато другите дюзи някъде варират около 250, 280, 300 лева на брой. Тези някъде от 150 нагоре. При рециклирането разпръсквачите някъде са около 180 лева, другите, казахме вече, не се рециклират, не се пипат. Имам още два примера тук, които съм си приготвил. Проблеми. Ето тази дюза на четвърти цилиндър, която беше, защото днес ще работим по двигателя, който сглобявахме, затова ви я показвам. Тази дюза е буквално с стопен разпръсквач. Това се е случило следствие на детонацията в четвърти цилиндър. Дали е било от маслен удар, дали самата дюза е била пикаеща, не мога да ви кажа, но обикновено ако имате проблем с някой от дюзите и те пикаят вътре в цилиндъра, както се казва,
почти сигурно е, че това може да доведе до абсолютно същия ремонт, т.е. да стопи буталото, да пръсне цилиндър, да щупи някой клапан. Това е дюза от двойка TDI BKP с окасила бобина, изгоряла бобина. Тази бобина, тази дюза не може да се обслужи. Тази дюза в коша. Нарочно исках да ви ги покажа всичките подредени тук, поне това, което имаме при нас, за да добиете представа за какво иде реч. И така, рачкатори, след като малко по-подробно си поговорихме за дюзите, дойде момента, който трябва да ги монтирам вътре тук в главата. Подбивните свещи са ни сложени, остава да сложа дюзите, инсталацията, съответно дюзите ги стигна, инсталацията да наредя после, след което вала, който ви контролира, и да ви покажа как става реглажа. Хубавото в този случай при тези дюзи е следното. Няма значение как ще ги изкарате и как ще ги вкарате. Важното нещо, което трябва да направите след монтажа, е да кажете на компютъра на автомобила, че това са нови дюзи, да им направите адаптация. Тези дюзи ходиха на стенд, опръстените задължително се сменят, когато ги монтирате, както и тук, ако са амортизирани капачките отгоре. Този разпръсквач не е сменен, това е дюза втора ръка. И я слагам на първо място, минало е стенд, всичко е точно с нея. Нали? Можем да сме спокойни. Тук сега, за да мине през опръстена си, има, иска се едно така натискане. Сухичко е, няма как. Трябва да изпука хубаво. И вече самите болтове ще го подведат. Ползвайте винаги нови болтове, за да си нямате проблеми. Нареждаме и другите дюзи. Подреждаме останалите две. Не се притеснявайте, ако не могат да влязат хубаво додолу. Болтовете ще ги приберат така или иначе. Винаги ползваме нови болтове, защото са така наречените термокомпенсационни и се разтягат. Тук не е чак толкова голям проблем, но при Мерцедесите особено си е голям проблем. За да се подсигурим, е хубаво да не изпадне някъде битчето. Обиваме го с тиксо. Така обираме много прецизно, внимателно на ръка, защото стягането тук е 3 ньютон метра, един път 90 и един път 180 градуса, колкото може на ръка, без да натягам силно. И така, сега след като сложихме, обрахме болтовете, си взимаме какво? Динамометричния ключ. За всички, дето пишат в коментарите, че аз не знам какво е динамометричен ключ, го ви знам. Това, че са били купувани от Kaufland или от някъде, да, то от Kaufland, то също и то също. Не се притеснявайте, динамометричните ни ключове са точни. И за съжаление, този е от 5 до 25 ньютон метра. Тук трябва да стегнем от 3 ньютон метра, един път 90 и един път 180. Не е проблем, ако го направим на 5 по принцип, така че е страшно. Така, както казах, много малко динамометрични ключове има, които да почват от 3. Затова от 5 ньютон метра стягаме на 5 съвсем леко, без допълнително усилие. Готово. Това е буквално стягане на ръка, тия 3 ньютон метра. И то видяхте на ръка с отверката. След което правим един път 90 градуса. Не е толкова трудно да оцелите 90 градуса без градусомер, само да кажа. И давам ги всичките на 90. Сега правим 180 градуса. Ето ви ги. 180 на първия болт. 180 на втория. Така. 5 ньютон метра. С нашия случай по принцип 3 ньютон метра. Един път 90 и един път 180. Всичко е стегнато. Сега слагаме инсталацията. Малко неприятно самия монтаж, малко крив, но не е чак такъв проблем. Така, всичко е закачено под гръбни свещи.
конектори на дюзи. Искам да знаете, че по принцип имат проблеми с инсталациите тия мотори. Понякога решението е цялостната и подмяна. Сега взимам 600 грам 5 тук, за това да мога ги стегна. Стягаме, обираме. Тук нямаме специфики. Няма и нищо страшно, както се казва. След като сложихме инсталацията, вече трябва да сложим и вала, който управлява дюзите. Тирахме го. След като сме го поставили вала, поставяме му болтовете. Тук е важно да се знае, че има методика на стягане. Обираме го от средата. Първи, втори, трети, четвърти, пети. От всякъде равномерно. Първи, сега на втори, отиваме на трети. Пето отиваме на четвърти. После на пети. Което пак на първи. След като сме ги обрали на ръка на всякъде, е прилепнал вала. Стягаме по специфик. А именно 20 ньютон метра и след което 90 градуса. И отново го стягаме по същия начин. Първи в средата, втори, трети, четвърти, пети. Така, сега ще му дадем 90 градуса. Първи, втори, трети, четвърти, пети. Сега всичко е готово тук. Инсталация, вал, дюзи, подгрени свещи. Остава единствено да ви покажа как става реглажа. За реглажа трябва преди да почна да правим каквото и да било, да развием гайките, съответно. Те са с 18. Охлабваме всички гайки. Издължително държим контра. Всички гайки ги охлабваме. Така. След като сме охлабили гайките по няколко оборота, развиваме и болта, който е с 600 грам 6. Дигаме го нагоре няколко пъти, да отпусне дюзите. Това ни текна масло, няма лошо. Сега вече започваме да въртим отдолу коляновия вал и гледаме коя гърбица ще качи най-нагоре или съответно коя дюза ще слезе най-надолу. Гледайте тука къде се дигат гърбицата. Която ни дойде на дамар, ама ще го направим с първи цилиндър първо, гърбицата в най-висока точка. Я търсим, че имаме компресия. Сега тръгна надолу. Тръгна нагоре и в момента, в който спре, мисля, че това му е максималното, най-високата точка. Още малко ще му дам. Не, това е. Сега правим реглажа на първи. Започваме да въртим леко, буквално с два пръста, докато усетим, че спира. След като не можем вече, ето го, с два пръста да го завъртим, означава, че трябва да направим 180 градуса наобратно, да върнем, след което да затегнем гайката с контра на 30 ньютон метра. Връщаме наобратно, 180 градуса, задържаме, обираме гайката, 18, мисля, че това му е достатъчно. Няма как да бръкна с динамометричния ключ, затова продължаваме към следващия цилиндър. Тук вече на първи цилиндър реглажа е готов. Продължаваме да видим кой вече ще се дигне гърбицата нагоре. Ето виждате, в момента отива трети нагоре. Мисля, че това му е макса. Да. Така, след което същата процедура и тук. Трети цилиндър. Започваме да натягаме буквално с три пръста, докато не спре. Оп, спрях. След което не мога повече с три пръста, имам усилия. Връщам 180 градуса обратно и стягам
Така. Това му е достатъчно. Продължаваме напред със следващия. Би трябвало това да бъде втори. Четвъртия нашия човек. Ето го. Вижда се, че най-нагоре самата същата процедура. Връщаме 180 градуса на обратно и тягаме. Това е достатъчно. Останали единствено и само втори. Ето го, и той тръгна нагоре. Забираме и на втори. И така, това е реглажа реално погледнато на дюзите. Сега прибягваме към слагането на капака, съответно с новата гарнитура, и да си събираме всичко. Така, след като сложихме всичко, направихме реглаж и така нататък, остава да сложим капака, обезмъслил съм го, и да му сложа една нова гарнитура. Тази е старата гарнитура и отива в коша. Взели сме си нова гарнитура на Виктор Рейнц. Задължително, когато правите тази процедура, всеки път сменете гарнитурата, защото те са гумени гарнитури и стават на кокъл. Няма нищо сложно в поставянето на гарнитурата. Тя си е с канали. Сега преминавам към поставяне на капака на клапаните и съответно да ви покажа на колко се стяга и да приключим с това видео и с реглажа на дюзите. Поставяме капака, няма общо взето, тук процедурата е, просто го слагаме отгоре. Само че, по-внимателно. Сложихме капака, сега го обираме, Т30. Идеята е просто наистина да оберем от всякъде, това е гумена гарнитура. Няма кой знае каква специфика на стягане, но аз винаги предпочитам, когато стягам гарнитури, да работя от средата към края. Обирам ги горе-долу колкото може на ръка. И сега ще ви кажа на колко се стягат. Тук капака на клапаните се стяга на 10 Нм. 10 Нм. И се стяга първи, втори, съответно трети, четвърти, пети, шести, 7, 8, 9, 10, 11. И последното като преди 11. С това изчерпваме реално погледнато процедурата по монтаж и по реглаж на дюзите. И така, рачкатори, това беше всичко за днешното видео, в което ви показах как се монтират, съответно как се прави реглаж на двойка TDI помпа дюза. Тези дюзи специално при Bosch, за съжаление, през вакуума не ми даде да им направя адаптация. Много колеги твърдят, че няма нужда от адаптация на помпа дюза или при помпа дюза въобще. Аз обаче не съм на това мнение. При помпа дюза, които са Siemens Video Continental съответно, тези дюзи задължително, след като ги подменяме, им пускаме по една адаптация вътре през вакуума, защото това ни го дава като опция. Тук закачих автомобила, не ми даде като опция да направя адаптация на дюзите. Говорих с колегата, който им прави рециклажа, съответно той каза, че не е необходимо да бъдат адаптирани дюзите, затова аз да не ви подвеждам. Не мога да ви кажа дали имат нужда от адаптация или не, но човека каза, че няма нужда. Така че му се доверявам напълно. Силно се надявам видеото да ви е било интересно, забавно, полезно, да сте научили нещо ново и да го подкрепите, като му шимнете един палец, споделите го с вашите приятели и се абонирате за канала ми с камбанка задължително, за да не пропускате известите за новите епизоди. Не забравяйте също така, че може да ме подкрепите и на Best Auto, като ползвате промокода на Бате Ръчи, Ръч към Best, за допълнителни 6%+++ отстъпка. Без повече се бая, оставям ви с пожелание за здраве, щастие, късмет, всичко най-хубаво и се видим с вас следващия път. Ай, чао ви!